Уважаеми бенефициенти, в настоящата презентация ще може да се запознаете с основните моменти при изпълнението и отчитането на сключените административни договори по процедура енергийна ефективност и използване на енергия от възобновяеми източници в предприятията. При изпълнението на проекти по процедура енергийна ефективност и използване на енергия от възобновяеми източници в предприятията е от съществено значение да се спазват редица нормативни и методологически документи. Това включва европейски регламенти, Закона за управление на средствата от европейските фондове, Постановление номер 4 на Министерския съвет от 2024 година. Всеки от тези източници играе роля в оформянето на допустимите дейности, избора на изпълнители и начина на отчитане на резултатите. Често подценяван, но изключително важен аспект е правилното разбиране на тези документи, още преди началото на реалното изпълнение. Пропуски на този етап могат да доведат до нередности, забавяния или дори финансова корекция, която бенефициентът ще трябва да възстанови. Затова, още в началото, е добре да се предвиди време за правна и административна подготовка. Освен официалните нормативни актове, управляващият орган публикува допълнителни документи, които дават разяснения по тълкуването на правилата, като отговори на често задавани въпроси, примерни образци, ръководства и приложения към договорите. За улеснение на бенефициентите е създадено и видеоръководство за изпълнение на договори с ОВР. Внимателният прочит на тези документи може да ви спести много проблеми в последствие. Например, отговор на въпрос, зададен от друг бенефициент, може да изясни важен казус около допустимостта на разход. Системата ИСУН също предоставя известия и документи, които следва да се следят редовно. Добрата информираност на този етап означава по-малък риск в хода на изпълнението. Бенефициентът е длъжен да изпълни проекта съобразно описанието, съдържащо се в приложение 1 към административния договор за БФП с оглед изпълнение на предвидените в него цели, като основният фокус на процедурата е постигнат резултат, като например изградено съоръжение, доставено оборудване и други. Изпълнението на проект се развива в няколко ключови фази. Всичко започва с влизането в сила на договора, след което следват планирането, изборът на изпълнители, реалното осъществяване на дейностите, отчитането и евентуалните искания за промени или удължаване. Всяка една от тези фази е обвързана с срокове и процедурни изисквания. В тази връзка, бенефициентите следва да бъдат напълно наясно с дейностите, предвидени в проекта, сроковете за тяхното извършване, с оглед успешното и навременно изпълнение на проекта. Една от първите стъпки, които всеки бенефициент трябва да предприеме, е подаването на актуализиран план за избор на изпълнители, който се въвежда електронно в системата ИСУН, модул Процедури за избор на изпълнители и сключени договори, точка 3. Процедури за избор на изпълнители. Срокът е до 30 дни от влизане в сила на договора. Планът трябва да включва всички дейности по проекта, за които ще се провежда избор на изпълнител. Непосредствено след влизане в сила на договора, бенефициентите, които предвиждат дейности по проекта, свързани с изпълнение на СМР, следва да представят актуални цветни снимки и/или видеозапис, общ и близък план на сградата и съответното помещение, в които се предвижда извършване на СМР. Такава визуална документация следва да бъде предоставена за всеки отделен вид СМР, в случай на повече от един, преди започване на строително-монтажни работи. От представените снимки и/или видеозаписи следва ясно да бъде видима датата на заснемане, която при стартиране на СМР трябва да е след датата на подаване на проектното предложение по настоящата процедура. СМР по настоящата процедура са следните категории активи от приложение 4.1. Група 12. Енергийно ефективни изолационни системи в сгради. Група 14. Фотоволтаични панели в комбинация с инвертор. И група 15. Локални съоръжения за съхранение на енергия, батерии, в комбинация с инвертори. Група 16. Фотоволтаична електрическа централа, включваща соларни панели, инвертори, батерии и други компоненти, необходими за функциониране на централата. При условие, че по настоящата процедура обектът на възлагане е строителство,
Следва да имате предвид, че съгласно член 160, алинея 2 от Закон за устройство на територията, взаимоотношенията между участниците в строителството се уреждат с писмени договори. В тази връзка, бенефициента следва да сключи договор с избрания изпълнител. След подписването на административния договор е възможно да възниква необходимост от неговата промяна. Изменението може да бъде инициирано от бенефициента или от управляващия орган. Административният договор за безвъзмездна финансова помощ и одобреният с него проект се изменят при условията на член 39, алинея 2 и алинея 3, съответно член 47 от Закон за управление на средствата от европейските фондове при споделено управление. Възникнала необходимост от изменение на административен договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ се извършва при изрично съгласие и разрешение от страна на управляващия орган по реда и изискванията на раздел 8 от условия за изпълнение към административни договори за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по програма „Конкурентоспособност и иновации в предприятията“. Важно! Следва да се има предвид, че при изпълнението на проекта не са допустими промени, свързани с замяна на одобрени по проекта активи, оборудване, съоръжения от една група с технологии от друга група, съгласно списъка на допустимите категории активи в областта на енергийната ефективност и използването на енергия от възобновяеми източници. Приложение 4.1 от условията за кандидатстване. При настъпване на обстоятелства, които възпрепятстват изпълнението на проекта или отделна дейност, бенефициентът следва да инициира временно спиране на административния договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ. Необходимо е да се обърне особено внимание на приложение 4.1 от условията за кандидатстване, в което подробно са описани минималния обхват или функционалности на допустимите категории активи в областта на енергийната ефективност и използването на енергия от възобновяеми източници, които са пряко обвързани с постигането на заложените индикатори и резултати по всеки един проект. Изключително важно е да се запознаете с приложение 7 – Индикатори. В него подробно са описани документите, необходими за доказване на постигнатите резултати. Проектите по процедура енергийна ефективност и използване на енергия от възобновяеми източници в предприятията трябва да отговарят на принципа за ненанасяне на значителни вреди върху околната среда. Това означава, че дейностите не трябва да нарушават екологични регулации, нито да водят до трайно увреждане на природни ресурси. Също така се прилагат хоризонтални принципи, като равнопоставеност, недопускане на дискриминация и устойчивост. Спазването на посочените хоризонтални принципи ще се проследява в края на изпълнението на проектите, като всеки бенефициент трябва задължително да представи информация в финалния отчет относно осигуреното съответствие на проекта с горепосочените принципи. Финалните отчети следва да бъдат подадени в срок до 1 календарен месец след приключване на проекта. Всички необходими документи, доказващи изпълнените дейности в рамките на проекта, са описани в приложение 7 – Описание на индикаторите за краен продукт и за резултат, приложими за настоящата процедура, както и в ръководството за изпълнение на административни договори за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ с опростени варианти на разходи. Управляващият орган може да извърши проверка на място, включително без предварително уведомление, ако има индикации за потенциален риск или несъответствие. Активи, оборудване, съоръжения в областта на енергийната ефективност и използването на енергия от възобновяеми източници, придобити със средства по проекта за период от 3 години от извършване на окончателното плащане, не могат да бъдат продавани, преотстъпвани и/или отдавани под наем на трети страни. Спазването на горното задължение ще бъде проверявано от управляващия орган чрез извършване на проверки на място и/или изискване на документи за установяване на обстоятелствата дали съответните придобити по проекта активи, оборудване, съоръжения се ползват, поддържат от предприятието за целите на проекта и съгласно сключения административен договор. Всеки бенефициент по процедурата е задължен да осигури видимост и публичност на подкрепата, която получава от Европейския съюз. Това не е просто административно изискване. Това е част от философията на европейското финансиране.
Гражданите и бизнесът да знаят къде и как се използват публичните средства. Това включва поставяне на информационни плакати, използване на логото на Европейския съюз, както и надписа «Финансирано от ЕС» върху всички комуникационни материали. Ако проектът включва сайт, задължително да се показва емблемата на ЕС и препратката към средствата в сгоната за гледане на цифровите устройства, за да се виждат още при отварянето на страницата във видимата област на цифровото устройство, без да се налага потребителят да мести надолу страницата. Публичността е и форма на отчетност. Тя засилва доверието към програмата и служи като пример за други, които планират подобни проекти. При неизпълнение от страна на бенефициента на задължителни мерки за видимост, прозрачност и комуникация, по член 47 и член 50 от регламент на ЕС номер 1060 от 2021 година, и когато не са предприети корективни действия, управляващият орган прилага мерки, отчитайки принципа на пропорционалност, като анулира до 3% от помощта за съответния проект. Съхранението на документацията по проекта не е просто въпрос на архивиране. Това е ключов елемент от одитната следа. Срокът за съхранение на всички документи, свързани с изпълнението на проекта, в случаите, когато предоставянето на безвъзмездна помощ представлява държавна или минимална помощ, 10 години от датата на предоставяне на помощта адхок или от датата на предоставяне на последната помощ по схемата. Този срок започва да тече от датата на окончателното плащане от управляващия орган към бенефициента. Препоръчително е всички документи да се съхраняват освен на хартия и в електронен вариант. Процедурите за избор на изпълнител са сред най-строго регулираните дейности в рамките на изпълнението на проекти. Те трябва да се провеждат при спазване на ключови принципи, като публичност, прозрачност, ефективност и недопускане на дискриминация. Редът по член 49 до 53 от Закона за управление на средствата от европейските фондове при споделено управление е приложим по отношение на бенефициентите, които не са възложители по Закона за обществени поръчки. А постановление номер 4 от 2024 година е основният документ, който регламентира провеждането на процедурите при тези възложители. Настоящата процедура за предоставяне на безвъзмездна помощ включва прилагане на опростен вариант на разходи. По тази причина бенефициентите следва да са запознати, освен с приложимите разпоредби на Закона за управление на средствата от европейските фондове при споделено управление и постановление номер 4 от 2024 година, и с ръководството за бенефициенти при изпълнение на административни договори за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по процедури с опростени варианти на разходи по програма Конкурентоспособност и иновации в предприятията от 2021 до 2027. Прилагането на опростен вариант на разходи не освобождава бенефициентите от задължението да провеждат процедура за избор на изпълнител, когато такава е изискуема по закон. Предвид допустимите за финансиране инвестиции, по настоящата процедура обект на възлагане са активи, оборудване и съоръжения, съгласно списък на допустимите категории активи в областта на енергийната ефективност и използването на енергия от възобновяеми източници към условията за кандидатстване по процедурата. Съгласно член 50 алинея 2 от Закон за управление на средствата от европейските фондове при споделено управление, процедура с публична покана задължително се провежда, когато при доставки или услуги, в това число и съфинансирането от страна на бенефициента, без данък върху добавената стойност, е равна или по-висока от 30 000 лева или 15 338 евро и съответно 50 000 лева или 25 564 евро при строителство. Процедура с публична покана не се провежда в случай, че размерът на предоставената безвъзмездна финансова помощ е по-малък или равен на 50 на 100 от общата сума на одобрения проект. Под тези стойности се извършва възлагане при спазване на принципа за добро финансово управление.
Провеждането на процедура за избор на изпълнител с публична покана е основният инструмент за осигуряване на прозрачност при процедурите. Поканата и съпътстващата я документация се публикува в ИСУН и трябва да съдържа пълна информация за условията на участие, включително описание на предмета, срокове, критерии за оценка и контакт за въпроси. Срокът за подаване на оферти не може да бъде по-кратък от 7 дни от датата на публикуване, като сроковете се броят по реда на член 60 от Гражданско-процесуалния кодекс. Бенефициентът носи отговорност за съдържанието и яснотата на информацията в поканата. Неточности могат да се отразят върху законосъобразността на цялата процедура. При провеждане на избор на изпълнител с публична покана следва да се спазват правилата, разписани в ПМС-4 от 2024 година. Когато няколко дейности служат на една и съща цел или са логически свързани, те следва да се обединят в една процедура. Най-често една процедура с обособени позиции. Изкуственото разделяне на предмета на поръчката с цел заобикаляне на закона е сериозно нарушение, което води до финансова корекция. Съгласно член 3, алинея 8 от постановление номер 4 и предвид обстоятелството, че цените на услуги, доставки и строителство при процедури с опростен вариант на разходи са определени с прилагането на коректен, справедлив и проверим метод на изчисление, представен в методология за определяне на единичните разходи по всяка конкретна процедура, е допустимо при наличие на подходяща обосновка оценката на офертите да се основава единствено на показателите, свързани с измерване на качеството. Изборът на изпълнител може да се осъществява и въз основа на икономически най-изгодната оферта, което може да бъде чрез най-ниска цена, чрез ниво на разходите, като се отчита разходната ефективност, включително разходите за целия жизнен цикъл, или чрез оптимално съотношение качество-цена, което се оценява въз основа на цената или нивото на разходите, както и на показатели, включващи качествени, екологични и/или социални аспекти, свързани с предмета на поръчката. В методиката за оценка не се допуска включването на показатели за оценка, които отчитат времето за извършване на плащанията, отложено или разсрочено плащане, или оценяване на размера или отказа от авансово плащане, когато се предвижда предоставяне на аванс. Не се допуска включване на търговски марки или друга насочваща към конкретен производител, доставчик информация. В случай, че това е обективно невъзможно, задължително се добавя израза или еквивалент. Най-често допусканите грешки при възлагане на дейности с публична покана са свързани с залагането на критерии за подбор и включването на необосновано високи изисквания към участниците. Изискванията за икономическото и финансовото състояние и за техническите възможности или квалификация, които се определят от бенефициента, трябва да са съобразени с стойността и предмета на възлагане, както и с обема и сложността на дейностите, които ще се извършват. Допустимите документи за доказване на съответствие с икономическото и финансово състояние са предвидени в член 3, алинея 11 на постановление номер 4 от 2024 година. Важно е да се посочи разпоредбата на алинея 15, съгласно която изискуемият общ оборот, нетните приходи от продажби, включително оборотът, който се отнася до предмета на поръчката, не може да надвишава повече от 2 пъти прогнозната стойност на процедурата или на съответната обособена позиция, в случай, че процедурата е с обособени позиции. Допустимите документи за доказване на техническото състояние и квалификации са посочени в член 3, алинея 13 на постановление номер 4 от 2024 година. Недопустимо е включването на критериите за подбор като показатели за оценка. Всички оферти се подават изцяло чрез системата ИСУН в електронен вид. Всеки кандидат може да участва само с една оферта. Ако едно лице участва едновременно като самостоятелен кандидат и като част от обединение или подизпълнител, това се счита за нарушение и следва да бъде отстранен.
Целта на това правило е да се предотвратят конфликти на интереси и координирани действия между участници. Бенефициентът трябва да назначи оценителна комисия, която да извърши оценка на постъпилите оферти. Комисията трябва да бъде съставена от нечетен брой членове с подходяща квалификация и без конфликт на интереси с кандидатите. Членовете подписват декларации за безпристрастност и конфиденциалност. Бенефициентът писмено уведомява кандидатите за липсващи документи или за констатираните нередовности, посочва точно вида на документа или документите, които следва да се представят допълнително, и определя срок за представянето им, който е еднакъв за всички кандидати и не може да бъде по-кратък от 5 дни. Работата на комисията се документира стриктно в протокол, който се представя на бенефициента за утвърждаване. Бенефициентът в срок до 3 дни от утвърждаване на протокола писмено уведомява всички кандидати за извършеното класиране. В срок до 5 работни дни от получаване на уведомлението по алинея 5, кандидат в процедурата може да поиска достъп до протокола или копие от него. Бенефициентът е длъжен в 7-дневен срок от получаване на писменото искане да осигури на кандидата достъп до протокола или копие от него. Това е част от гарантирането на законосъобразността на процедурата. След уведомяването, бенефициентът може да пристъпи към сключване на договор с класирания на първо място кандидат, който задължително трябва да представи преди сключването документите по член 11, алинея 1, точка 2 и точка 3 от постановление номер 4. Договорът трябва да отразява всички условия от офертата и от публичната покана. Не се допуска последваща промяна на съществени условия, освен при извънредни обстоятелства и със съгласие от управляващия орган. Преди подписване на договор с избрания кандидат, следва да се провери дали той не попада в обхвата на санкции или ограничителни мерки, наложени от ЕС. Това включва лица и дружества, свързани с определени държави или рискови сектори. Ако се установи такава връзка, договор не може да бъде сключен. Управляващият орган следи за прилагането на тези правила и може да прекрати финансирането при неспазването им. След сключването на договора, бенефициентът е длъжен да публикува информацията в ИСУН в рамките на 5 работни дни, включително данни за изпълнителя, стойността, продължителност на договора. Ако първият класиран участник откаже да подпише договор или не представи необходимите документи, бенефициентът може да предложи възлагането на следващия поред. Това решение трябва да бъде надлежно обосновано и отразено в ИСУН. При липса на подходящи кандидати, процедурата се прекратява и това се оповестява публично. Възможно е процедурата да се стартира отново, но при спазване на всички изисквания. Бенефициентът има право да прекрати процедурата на всеки етап, ако е налице някое от основанията, посочени в член 9 от постановление номер 4 от 2024 година. Например, липса на кандидати, неподходящи оферти или промяна в нуждите на проекта. Важно е обаче прекратяването да не се използва за избягване на правилата или за манипулиране на резултатите. Решението трябва да бъде документирано и оповестено чрез ИСУН с ясно посочени мотиви. Бенефициентът е длъжен да поддържа и съхранява надлежно цялата документация, удостоверяваща спазването на правилата за избор на изпълнители, съгласно приложимото законодателство. Съхраняването трябва да бъде както в електронен, така и в хартиен вид, ако е приложимо. Управляващият орган има право да изисква достъп до тези документи при проверка. Липсата на част от тях се счита за нарушение. При установяване на нарушения на националното законодателство в областта на обществените поръчки или на реда за определяне на изпълнител от страна на бенефициенти на договорена безвъзмездна финансова помощ от европейските фондове за споделено управление, в случаите, когато бенефициентът не се явява възложител на обществена поръчка, управляващият орган извършва финансови корекции по реда и при условията на приложимото национално и европейско законодателство.
Въпреки че по процедурата не се осъществява предварителен контрол на плана за провеждане на процедурите, при стартиране на изпълнението, бенефициентите следва да попълнят необходимата информация относно предвидените за възлагане поръчки. Разходите се считат за допустими, ако са налице едновременно следните условия. Първо, разходите са за дейности, съответстващи на предвидените в одобрения проект. Второ, разходите попадат в включени в условията за кандидатстване и в одобрения проект активи, оборудване, съоръжения. Трето, разходите са за реално доставени продукти и извършени услуги. Четвърто, разходите са извършени законосъобразно, съгласно приложимото право на Европейския съюз и българското законодателство. Пето, разходите са отразени в счетоводната документация на бенефициента чрез отделни счетоводни аналитични сметки или в отделна счетоводна система. Шесто, за направените разходи е налична одитна следа. Седмо, не са допустими разходи за проекти или дейности, които са физически завършени или изцяло осъществени преди подаването на формуляра за кандидатстване от бенефициента, независимо дали всички свързани плащания са извършени от него. Периодът на допустимост на разходите е от датата на подаване на проектното предложение до крайната дата на подаване на финалния отчет до 1 месец след приключване на проектните дейности. Плащанията от страна на управляващия орган към бенефициента могат да бъдат авансово, междинно и/или окончателно. Те се извършват въз основа на представени в ИСУН искания от бенефициента. Авансово плащане. С цел осигуряване на оборотни средства за изпълнение на проекта, бенефициентите имат право на авансово плащане до 40% от стойността на безвъзмездната помощ, като представят банкова гаранция, финансова идентификационна форма и декларация за банкова сметка, използвана за целите на проекта. Подаването на искане за авансово плащане не е задължително и може да се извърши в произволен момент от изпълнението на проекта, като средствата следва да се използват единствено за разплащания по проекта. Авансовото плащане се извършва в двуседмичен срок от датата на постъпване на искането за плащане в ИСУМ. Оригиналът на банковата гаранция следва да бъде представен в деловодството на Министерството при подадено искане за авансово плащане. Междинно плащане. Бенефициентът има право на междинни плащания при наличие на физически напредък по проекта. За целта бенефициентът следва да представи в ИСУН междинно искане за плащане, технически и финансов отчет. За да подаде отчет, бенефициентът следва да има завършена дейност с постигнат краен резултат. Общият размер на авансовото и междинните плащания по договора не може да е повече от 95% от максималния размер на БФП по административния договор. Ограничението не се прилага в случаите, при които няма авансово плащане. Окончателно плащане. Бенефициентът има задължение да подаде финален отчет в срок до 1 месец от изтичане на срока за изпълнение на проекта. За целта бенефициентът следва да представи в ИСУН окончателно искане за плащане, технически и финансов отчет. При извършване на проверка от страна на управляващият орган на подадени междинни окончателни искания за плащане и в случай на установени неясноти и пропуски, се изпраща на бенефициента искане с конкретни забележки и срок за отстраняването им. Това подчертава необходимостта от прецизност и навременно водене на документацията по проекта. След отстраняване на всички забележки се пристъпва към одобрение на отчета, разходите се верифицират и средствата се възстановяват в срок от 80 дни от датата на подаването на искането за плащане в ИСУН. В случай на получен аванс от управляващия орган, окончателното плащане е в размер на разликата между общата стойност на одобреното БФП и сумата на аванса и натрупаната лихва по аванса. При завършена дейност с постигнат краен резултат, бенефициентът представя в ИСУН междинен, окончателен технически и финансов отчет
и искане за плащане, като генерира пакет отчетни документи в ИСУН. Всички документи за постигнат резултат се прилагат в технически отчет. В финансов отчет се заявява за плащане стойността на единичния разход по конкретен бюджетен ред, за който има наличие на постигнат краен резултат, като отчетената стойност следва да отговаря на заложената в бюджета за съответния актив, оборудване, съоръжение. В искане за плащане се посочва сумата на искането за плащане, която е равна на отчетената безвъзмездна финансова помощ в финансов отчет, намалена със стойността на полученото авансово плащане, в случай че е приложимо. В рамките на изпълнение на проекта, всеки бенефициент е длъжен да води точна и редовна документация и счетоводна отчетност, отразяващи изпълнението на административния договор, използвайки подходяща счетоводна система на дружеството. Задължително е да се води отделна счетоводна аналитичност за разходите по проекта, като данните, посочени в искането за плащане, финансовите и техническите отчети трябва да отговарят на тези в счетоводната система. И за финал още 3 неща, които следва да имате предвид при изпълнението и отчитането на проектите си. Първо, недопустими са промени в бюджета с изключение на отпадане на заявени в договора активи, оборудване, съоръжения, в случай на повече от един актив, оборудване, съоръжение и при обоснована необходимост. Второ, всяко електронно изявление на бенефициента, извършено чрез профилите за достъп в системата, се счита за подписано с електронен подпис. Трето, в случай на установени недължимо платени и надплатени суми, както и на неправомерно получени или неправомерно усвоени средства по проекти, включително финансови корекции, надплатен аванс, надхвърлени процентни ограничения, превишени позиции по бюджета на проекта, както и съответните начислени лихви върху тях, и след издаване на съответния акт от ръководителя на управляващия орган, се извършва прихващане по реда на Данъчно-осигурителен процесуален кодекс с изискуемо вземане на длъжника, за което длъжникът се уведомява по надлежния ред. Нередност е всяко нарушение на приложимото законодателство, извършено чрез действие или бездействие от страна на бенефициента, което води или може да доведе до неправомерно изразходване на средства от бюджета на Европейския съюз. Ако се установи нередност, управляващият орган има право да намали или да отмени предоставената финансова помощ. Основанията за определяне на финансова корекция са изрично изброени в член 70, алинея 1 от Закон за управление на средствата от европейските фондове при споделено управление. Основанията за определяне на финансова корекция включват конфликт на интереси, неспазване на правилата за държавна помощ, нарушаване на принципите за добро финансово управление, липса на одитна следа или аналитично отчитане на разходите, неспазване на мерките за публичност и комуникация, неизпълнение на индикатори, постъпили инцидентни приходи или нарушения при избора на изпълнител. Всяко от тези нарушения може да доведе до частично или пълно възстановяване на средствата. Следва да се обърне внимание, че съгласно новия регламент на ЕС Евратом 2509 от 2024 година, потенциалният конфликт на интереси е приравнен на конфликт на интереси. Съгласно Конвенцията за защита на финансовите интереси на европейските общности, измама е всяко умишлено действие или бездействие, което води до неправомерно получаване или задържане на средства от европейския бюджет. По отношение на разходите, измамата може да се прояви чрез представяне на фалшиви, грешни или непълни документи, използването им с цел злоупотреба или укриването на информация, която бенефициентът е бил длъжен да представи, когато това води до неправомерно изразходване на средства. Друга форма на измама е използването на средствата за цели, различни от одобрените по проекта, въпреки че те са били отпуснати за конкретни дейности. По отношение на приходите, измамата включва същите действия, като използване на неверни данни или укриване на информация, когато резултатът е неправомерно намаляване на средствата в бюджета на Европейския съюз.
Злоупотребата с правомерно получена облага също се счита за измама, ако тя води до същия негативен ефект върху европейските финанси. При съмнение за нередност, всяко физическо или юридическо лице има възможност да подаде сигнал по няколко начина. Първо, чрез деловодството на Министерство на иновациите и растежа или на интернет страницата на управляващия орган. Второ, чрез бутона «Нередности» на интернет страницата на програма «Конкурентоспособност и иновации в предприятията» от 2021 до 2027 година на адрес pkip.e.gov.bg. Трето, чрез приложението «Сигнали за нередности» на интернет страницата на дирекция «Защита на финансовите интереси на Европейския съюз» АФКОС към Министерството на вътрешните работи. Тези канали осигуряват сигурност и прозрачност при подаването на сигнали, като гарантират, че те ще достигнат до компетентните органи и ще бъдат проверени в съответствие с закона. Сигнал за нередност може да се администрира, включително ако е подаден от анонимен източник. Това означава, че информацията за нередността, дори и да не е предоставена от конкретно лице, все пак може да бъде разгледана и по нея да бъдат предприети действия. За да бъде приет за сигнал за нередност, информацията трябва да включва конкретна референция към проект, описание на проекта, финансиращата програма, административното звено и конкретната нередност, описание на нередността, ясно и детайлно описание на нарушението, възможност за допълнителна информация. Въпреки че е анонимен, е добре да има начин за допълнително изясняване на нередността, ако е необходимо. Сред най-честите нередности са нарушенията при избор на изпълнител, които водят до финансови корекции. Конфликт на интереси е друга сериозна нередност. Той съществува, когато решенията по проекта са повлияни от лични, семейни, политически, икономически интереси или всякакъв друг пряк или косвен личен интерес. На следващо място, често допускани нередности са нарушаване на принципите за икономичност и ефективност, чрез завишени стойности или фиктивни сделки, отчитане на недопустими разходи, фиктивни доставки или дейности и двойно финансиране на една и съща дейност. Всички те водят до санкции и връщане на средства. Примери за често срещани измами са представяне на неверни данни, използване или представяне на фалшиви, неточни или непълни декларации или документи. Благодарим за вниманието. При възникнали допълнителни въпроси, може да се свържете с определените за регионални или старши координатори по съответния договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ.